И поста хора, аз съм Слизи и днес играхме с Ременса едно фено бил Battle Wager за 2 евро и няма да поверяте какво стана, вие ще видите в клипа, ще видите кой печели и аз няма повече да ви кажа, освен да ви кажа, използвате моя саппорта кредита Слизи Клапчу в Python Shop, така помагате много на мен. Също линк за канала на Ременса ще има долу в описанието, това е на видеото. Табилно да си взявам парите. Това ще го изрязваш ли с пътя? Не. Ще го едитна. Ще го едитна, ще слова някаква снимка на зоологическа града, нещо такова. Ще го едитна просто с нас. Що не слушаш това на някакви хавайски песни? А, как му помня? Аз нямаш да загубя всички рундове. Не лагиш. Нямаш да загубя всички рундове. Това беше най-добре. Ами стоят много ме лагиш. Много. Say what? А! Аз печелих. Еми, джиджи, това ще от клипа хора. И дано да ви хареса. И peace out. Чао!